Разбрали, че Байден се оттегли. Сега, това ми е тъмнейла за стрима днеска. За анонс, които се надявам да съм качил. Дали съм разбрал, че Байден се оттеглила? Дали съм на Just Chatting поради различна причина от това, че Байден се оттеглил? Дядката се пенсионира. Крайно време беше. Тръмп ще мачка питката. Тръмп, въпреки всичко, не дайте да забравяте, че и той... Когато Тръмп свърши мандата си, ще бъде по-стар от Джо Байден в момента. Тръмп и Байден имат малко под 4 години разлика, което означава, че Байден в момента е по-млад, отколкото Тръмп на края на мандата си. Кой замести Байден? Не знаем. Това е истината. Не знаем кой ще бъде следващия кандидат на Демократическата партия на Съединените американски щати за президент. Има няколко фактора, които са много важни. Първо, те са почти форсирани да изберат Камала Харис. Почти нямат вариант. Защото черните жени няма да гласуват за никой друг, освен за Камала Харис. А черните жени са последният твърд електорат на Демократическата партия. Дори в Сан-Франциско носят мага шапки, само това ще ви кажа. Има снимки от Сан-Франциско, което е сварталището на левите в САЩ, които се разхождат по улицата с мага шапки. Второ, как се казваше тоя? Губернатора на Калифорния. Гудуин ли беше? Той е най-добрият политик в щатите в момента. Избяга ми как се казваше. Значи този човек, Арнолд Шварценегер, или сенатор ли е, не съм сигурен. Има един Гудуин, мисля, че се казва. Гавин Нюсъм, точно така. Гавин Нюсъм, не знам какво ми стана. Гавин Нюсъм ще бъде президент на щатите в някакъв момент. Но този момент не е дошъл. Защото тази кампания е обречена. Който и да бъде кандидата на Демократическата партия за президент в момента, този човек е обречен. Този човек е пребан. Политическата кариера на този човек приключва заедно с изборите. Така че би трябвало да е Камала Харис. Не мога да си представям, че ще изгорят някой друг. Защото Камала Харис на практика де-факто е президент през последните, може би, една година. Кампанията на Тръмп е много добре подготвена. В смисъл, това, което знам от кампанията на Тръмп за Камала Харис, защото не знам много за нея извън кампанията на Тръмп, е, че тя е пряко отговорна за много от силно проблемните звена. За това, че се забави помощта за Украйна, за това, че има проблеми с границата, за продължаващата растяща инфлация в щатите. Обама, ако сега не беше изкарал вече 2 мандата, толкова добре щеше да им дойде човек като Обама. Така да ги обедини демократите. Ама няма как. Ако знаеш само оттам, значи го обърни на 180 градуса. Не, няма нужда, смисъл. Казвал съм ви много пъти, политиците говорят основно истини. Просто говорят истините, които обслужват техния наратив. Мишел Обама, абсурд. Мишел Обама не е Хилари Клинтън, копале. В смисъл, Хилари Клинтън е много интересен феномен в американската политика, защото тя е първа дама, тя е бивша първа дама, тя е жената на Бил Клинтън. Хилари Клинтън, тя е първата такава мега еманципирана първа дама в щатите, първа дама, която се занимава с политика и така нататък. Мишел Обама не е. Мишел Обама е домакиня, майка на 2 деца. В смисъл, Мишел Обама е пропър жена с женска енергия. Хилари Клинтън не е. Хилари Клинтън, нищо чудно, че там Бил Клинтън е трябвало някой му духа в овалния кабинет, защото очевидно жена му била прекалено заета за такива работи. Кои са топ президентите евър? Топ американските президенти евър ли? Хилари тогава пак абсурд. Тя изгоря вече. Тя един път изгуби от Доналд Тръмп. Няма как да я пратят втори. Да, в БГ има 5. Чая помисля. Топ 2 със сигурност са Рузвелт и Кенеди. Франклин Рузвелт, не Теди Рузвелт. Франклин Рузвелт и Кенеди са топ 2 в този ред. Никсън може би, Андрю Джонсън може би. Ще кажа непопулярното мнение, ще кажа Андрю Джонсън, който мисля, че е 16-тия президент на САЩ. Защото Андрю Джонсън подписва собственоръчно... Той прекратява робството. Андрю Джаксън, да, Андрю Джаксън, точно така. Благодаря за корекцията. Андрю Джаксън, да. Защото знам, че след Кенеди идва Линдън Джонсън и знам, че след убития президент пак беше нещо подобно. Хари Труман също е много добър президент. Никсън също е много добър президент. Тръмп според мен също е много добър президент. Байден на кое място е? Някъде на дъното със сигурност. Някъде на дъното.